Аз съм Gamer Power и днес ще ви кажа един YouTube канал, за който се абонирате. Ако не сте. Сигурно много хора от вас го знаят. Момент. Стефан Колев. Нямаме нещо. Да, това беше канала. Не. Значи, така е с мене. Тук ето моят клиповете. Това са всички. Друг, който да рекламирам. И той е Gamer 1666. И той също прави хубави видеоклипове. И да, посетете тия два канала, абонирайте се за мен, за Стефан Колев, за Gamer 1666. Това бях аз, Gamer Power, и до следващия.